Сцената разтвори два клепача. Сцената ме лъхна сладина. Между мъртвите декори плача с истински сълзи една жена. Нора, Нора, моя малка Нора, избърши зелените очи. Тук ни гледат толкова чужди хора. О, не бива, скъпа, не плачи. Докторът не ще се върне вече да потропа с дървения крак и да каже: мисис, мисис, добър вечер, аз дойдох да се постъпля пак и да те помилва с две големи болни разтреперани ръце. Огънче за пурата да вземе, огънчето твоето сърце. Нора, Нора, моя малка Нора, изгори последните писма. По земята има толкова куци хора, дето нямат огън у дома. Те да те не ще ти сторят нищо, те са всъщност винаги добри. Но щом спрят пред чуждото огнище, то престава вечно да гори. Аз си тръгвам, тик пиян зали съм, драмата в душата ми звучи, а в гримьорната една актриса чака с разплакани очи. Нора, Нора, моя малка Нора, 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 моя малка Нора, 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 Нора.